Церемония по връчване на наградите за принос в развитието на инфраструктурата на България 2016. Дами и господа, моля посрещнете водещата тази вечер Радина Червенова. Добър вечер, уважаеми госпожи и господа министри, уважаема госпожо кмет на София, добър вечер, уважаеми гости, добър вечер и на зрителите на Българската национална телевизия. Франк Лойд Райт казва, че един дом не може да бъде построен на хълма. Той просто трябва да бъде част от него, органична част от природата. Гьоте пък нарича архитектурата застинала музика. За инфраструктурата все още никой не се е изказал така поетично. По-скоро тя е храна за разногласия, спорове, протести, политически престрелки в медиите, на площадите, в парламента. Но както сградите, така и мостовете, пътищата, тунелите, летищата, пристанищата могат да бъдат впечатляващи. Нищо, че в триединството между функция, конструкция и естетика, последният елемент рядко бива забелязан. Ако има развита инфраструктура, има конкурентоспособност и свързаност. Ако има развита инфраструктура, има мобилност, туризъм и социална достъпност. Развитата инфраструктура е възможност и необходимост. Първата метролиния е построена в Лондон през 1863 година и е малко по-дълга от 5 км. Първоначално композициите са били теглени от парен локомотив. По-късно, през 1890 година, в лондонското метро е била построена и първата електрическа линия. В Европа най-старата подземна линия е построена от френски инженери през 1875 година в Истанбул, а вагоните са били задвижвани от животинска тяга. Най-често се приема, че първото метро в Европа е построено в Будапеща през 1896 година. Метрото в Москва е на първо място в света и Европа по натовареност. Откриват метрото през 1935 година с една 11-километрова линия и 13 станции. Сега има 182 станции с обща дължина 301 км. В Париж е една от най-гъстите метромрежи, на 6-то място в света и на второ в Европа. Трасетата на френската магистрална система датират от времето на Луй XV от 18 век. 20-те национални пътища, подобно на лъчи, тръгват от Париж и стигат до всички важни пристанища, градове и гранични пунктове. Всички пътища водят към Рим. В модерните времена една от държавите с най-ранно развитие на магистралната система е Италия от 1921 година. Днес нейната мрежа включва 6500 км модерни магистрали. В Европа една от най-ранните завършени магистрали в модерните времена е Бон-Кьолн. Построена в периода 1929-1932 година. Нарицателен пример за държава с отлична магистрална мрежа е станала Германия. Макар че нейните автобани не са нито първите, нито най-дългите, нито пък най-гъстите на километър пътна мрежа. Най-сериозното магистрално строителство в страната е извършено при Третия райх. В Източна Европа първата магистрала е в Чехия от 1939 година. Уважаеми дами и господа, добре дошли на първата церемония за връчване на наградите за принос в развитието на инфраструктурата в България. Инициативата е под егидата на Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията, Министерството на регионалното развитие и благоустройството и Министерството на околната среда и водите. Събитието е организирано от градът Медиа Груп. Номинираните проекти, участващи в инициативата, са 48 и са завършени в периода 2013-2015 година. 30-членно авторитетно жури, представители на експертни, браншови и академични среди разгледа кандидатурите и определи наградите в 8-те категории.
За да открият церемонията, сега каня на сцената госпожа Лиляна Павлова, министър на регионалното развитие и благоустройството, госпожа Ивелина Василева, министър на околната среда и водите, и господин Ивайло Московски, министър на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Уважаеми гости, радвам се, че имам честта да открия церемонията по награждаване на най-добрите инфраструктурни проекти с принос към транспорта, екологията и градската среда. Щастлив съм, че за 27 години след началото на демократичните процеси в България вече имаме завършени доста на брой големи инфраструктурни проекти, с които можем да се гордеем. Добър вечер и от мен, уважаеми колеги министри, уважаеми дами и господа кметове, скъпи строители, скъпи колеги. Радвам се, че отново имаме възможност да бъдем заедно. Наградите, които връчваме днес, са награди за тези проекти, които бяха изградени през 2015 година, която ще бъде запомнена като година на най-голямото, най-мащабно строителство на инфраструктурни обекти. Позволете и аз да се включа към приветствията на колегите си и адмирацията към всички вас, които днес присъствате тук, представители на местните власти, представители на строителният бранш, консултанти, проектанти. Всички вие, които влагате усилията си за това да променяме България. От гледна точка на екологичната инфраструктура, неведнъж сме коментирали, че мащабните инвестиции, които бяха направени през последните години и особено през изминалата година, нямат своят прецедент като обем, като постигнати резултати. Ние сега се насочваме към първата категория в инициативата. Нека да видим номинациите в категория транспортна пътна инфраструктура. Категория транспортна пътна инфраструктура. Автомагистрала Калотина София, лот 1, западна дъга на Софийски околовръстен път. Автомагистрала Тракия, лот 4, Ямбол Карнобат. Автомагистрала Марица, лот 2, Димитровград Харманли. Автомагистрала Струма, лот 2, Дупница Благоевград. Първа награда в категорията се присъжда на автомагистрала Струма, лот 2, участък Дупница Благоевград. Честито на победителите. За възложител наградата ще получи инженер Илияна Захариева, член на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. За изпълнител и проектант господин Камен Пешов, председател на управителния съвет на ГБС инфраструктурно строителство, и господин Петко Николов, изпълнителен директор на Пътстрой 92. За консултант инженер Евгений Зарев, заместник изпълнителен директор и прокурист на Път Инвест Инженеринг. Автомагистрала Струма е с голямо значение за интегрирането на националната инфраструктура в европейската. В това число за подобряване на социалното, екологичното и икономическо развитие на регионите, през които преминава. Лот 2 на магистралата, свързващ Дупница и Благоевград, е комплексен проект. Той е първият магистрален обект за инженеринг, постигнат е максимален ефект при проектирането и строителството. Каня на сцената инженер Пламен Стойчев, управител на Елтрак България, за да обяви и връчи първата специална награда. Изключително съм горд да обявя първата специална награда в категорията, а тя се получава от автомагистрала Калотина София, лот 1, на западна дъга на Софийски околовръстен път. Честито! Наградата ще получат за изпълнител Галин Йонев, ръководител проект Трейс София, за консултант доктор и инженер Свобода Николова, управител на Път Консулт 2000. Западната дъга на Софийския околовръстен път е продължение на автомагистрала Люлин и е част от коридор 4 на трансевропейската транспортна мрежа, свързващ Видин с Кулата. Пътен възел Сливница е единствен по рода си в страната. Втората специална награда в категорията кани на сцената инженер Христо Ваков, управител на Виртген България. Уважаеми дами и господа, от името на Виртген Груп имам удоволствие и честа да връча специална награда, която се присъжда на автомагистрала Марица, участък лот 2, Димитровград Харманли. Наградата ще получат за изпълнител господин Камен Кичев, изпълнителен директор на ПСТ Груп,
За проектант инженер Венцислав Зарев, управител на Път проект, и за консултант професор доктор инженер Петър Стефанов, управител на Рутекс. При реализирането на проекта са изпълнени общо 27 големи съоръжения. Изграден е мост над река Харманлийска с дължина 130 метра, 4 надлеза, 3 подлеза, надлез на ЖП линията Пловдив-Свиленград, подлез на ЖП линията Димитровград-Узунджово, подлези и надлези при селскостопанските пътища, паркинги, площадки за отдих. Аз съм много развълнувана. Много благодаря на организаторите за тази инициатива, специално да отделят инфраструктурните обекти от общите видове строителства и развитие на България. Железниците от своето изобретяване до сега остават най-екологичния превоз за хора и товари. За да представи номинациите и обяви победителя в категория транспортна железопътна инфраструктура, каня на сцената инженер Боряна Николчева, ръководител отдел проекти VGF. Категория транспортна железопътна инфраструктура. Преустройство и саниране на приемно здание гара Пазарджик. Реконструкция и електрификация на ЖП отсечка Свиленград-Турска граница. Рехабилитация на ЖП отсечка Михайлово-Калояновец. Първа награда в категорията се връчва на проект реконструкция и електрификация на железопътна линия Пловдив-Свиленград. Моля, заповядайте на сцената, за да получите наградата за възложител инженер Милчо Ламбрев, генерален директор Национална компания железопътна инфраструктура. За изпълнител и проектант госпожа Петя Петкова, организиран представител на ОХЛЖС за проекта. За консултант за супервизия по ФИДИК, консорциум между ТИПСА, Луис Бергер, Систра, Тредемко и Рубикон Инженеринг. От името на консорциума наградата се връчва на инженер Ричард Кери, ръководител проект, и за строителен надзор по ЗУТ на инженер Севдалин Вълнаров, изпълнителен директор на Рубикон Инженеринг. Проектът електрификация и реконструкция на ЖП линията Пловдив-Свиленград, коридори 4 и 9, обхваща реконструкции и частично удвояване на приблизително 150 км железен път. Това е първата железопътна отсечка от много години, която е построена по този модерен начин за скорост от 160 км в час. Най-важното е, че железопътната инфраструктура проходи в посока на по-добре. Уважаеми дами и господа, следва категорията транспортна пристанищна инфраструктура. За да представи номинациите и обяви наградите, каня на сцената госпожа Галина Василева, директор на дирекция координация на програми и проекти от Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията. Категория транспортна пристанищна инфраструктура. Рибарско пристанище Сарафово. Информационна система за управление на трафика на плавателни съдове, фаза 3. Стабилизиране на кейова стена на пристанищен терминал Видин център. Речна информационна система на река Дунав, Булрис. Имам голямото удоволствие да обявя победителя в тази категория и то е проекта създаване на речна информационна система в българската част на река Дунав или така наречения Булрис. Честито! Моля, заповядайте на сцената, за да получите наградата. За възложител господин Ангел Забуртов, генерален директор на Държавно предприятие Пристанища и инфраструктура, и господин Валентин Христов, ръководител проект. За изпълнител господин Лъчезар Стаменов, търговски директор, обединение Булрис 2009, господин Всеволод Морозов и господин Христо Голов, ДЗЗД Булрис 2. За проектант съпътстваща инфраструктура, архитект Николай Сименов, архитектурно студио ВАМОС. Булрис е мащабен и комплексен проект, включващ проектиране и строителни дейности, доставка на хардуер и софтуер за обслужване на комуникационни, радиорелейни, радиотелефонни, радарни системи и системи за наблюдение и визуализация на корабния трафик. От името на всички колеги бих казал, че след реализацията на един изключително сложен, комплексен комуникационен инфраструктурен проект, удовлетворението е пълно, като получиш и награда. Благодаря на всички.
специалната награда да обявя. Връчва се на проекта Рибарско пристанище Сарафово, град Бургас. Честит! За възложител наградата ще получи инженер Чанка Коралска, заместник-кмет по строителство и инвестиции и регионално развитие на община Бургас. За изпълнител архитект-инженер Валентин Трашлиев, председател на съвета на директорите на Евроалианс Геотехника. За проектант архитект Борислав Богданов, консорциум Урбанико. Рибарско пристанище Сарафово е разположено в Бургаския залив на бреговата линия от нос Лахана към град Бургас. Разтоварването от риболовните кораби с дължина до 20 метра се извършва в югозападната част на пристанището до зоната за бункероване. В непосредствена близост до складовите помещения и зоната за първа продажба е разположена открита площадка за разтоварване, сортиране и първична обработка на улова. Искам да ви кажа, че за нас като община беше изключително голямо предизвикателство да реализираме този проект, а резултата е виден. Много от вас са свикнали да ме виждат на друго место, в друг вид дейности. Аз обаче съм изключително благодарен на журито, което ни определи за носител на специалната награда на подобно съоръжение. Това съоръжение действително е нещо уникално и за пръв път се прави в България. Пожелавам на всички да отидат да го видят. Инфраструктурните съоръжения се нуждаят от интелигентни системи за управление. Следва категория интелигентни транспортни системи и географски информационни системи. Имам удоволствието да поканя на сцената инженер Павел Диковски, председател на журито на инициативата, за да обяви и връчи наградите. Нека да видим и номинациите в категорията. Категория интелигентни транспортни системи и географски информационни системи. Изграждане на система за данни за трафика по автомагистрали и пътища. Доставка, монтаж и внедряване на система от пътни знаци. Доставка и монтаж на електронни информационни табла в град София. Информационна система за данни и услуги в държавните и общински имоти по Черноморското крайбрежие. Географски интелигентни системи, базирани за електронни административни услуги. Интегрирана географска информационна система за нуждите на ВиК Русе. Специалната награда получава система за автоматизирано събиране на данни по магистрали първи и втори клас пътища на Република България. Наградата ще получат за възложител инженер Дончо Атанасов, член на управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура. За изпълнител господин Яко Пилосов, заместник изпълнителен директор на Контракс. Аз изключително се радвам, че вече се обръща внимание на интелигентните транспортни системи в България, което означава, че магистралите няма да бъдат само асфалт, а ще има оптики, ще има камери, ще има множество други системи, които ще направят много по-безопасно пътуването по тях. Благодаря ви. Специална награда получава предоставяне на ГИС, базирани електронни услуги и създаване на регистри за приходни дейности. Имам удоволствието да поканя на сцената госпожа Евгения Караджова, управител на ЕСРИ България, изпълнител на проекта. От името на ЕСРИ България благодаря за наградата. Приемаме като награда не само за нашия проект, приемаме като награда за географските информационни системи, като приети като ключова технология за инфраструктурите. Екологичната инфраструктура е от изключителна важност и за наша радост България вече има своите постижения в тази област. Имам удоволствието да поканя на сцената госпожа Ивелина Василева, министър на околната среда и водите. Да видим номинациите в категория екологична водна инфраструктура. Категория екологична водна инфраструктура. До изграждане и модернизация на ВиК мрежи на град Костинброд. Етап 2. Интегриран воден проект на Свиленград. Пречиствателна станция за отпадъчни води град Кричим. Интегриран воден проект на град Кърджали. Интегриран воден проект на Стара Загора.
Интегриран проект за водния цикъл на град Габрово. Пречиствателна станция за отпадъчни води на Аурубис, България. Реконструкция и модернизация на пречиствателна станция за отпадъчни води и дълбоководно заустване, град Поморие. Интегриран проект за водния цикъл на град Габрово, етап 2. Интегриран проект за водния цикъл на град Габрово, етап 1. За мен е особена чест и удоволствие да обявя победителят в тази категория – екологична водна инфраструктура, категорията, която е свързана с най-мащабното строителство. Наградата се присъжда на интегриран проект за водния цикъл на град Габрово. Честито! Наградите ще получат за възложител госпожа Таня Христова, кмет на община Габрово, за изпълнител етап 1 инженер Цанко Драгиев, управител Драгиев & Ко. Етап 2 инженер Павел Станилов, главен инженер фирма Станилов. Пречиствателна станция за отпадъчни води господин Борислав Гънгов, изпълнителен директор на Главбулгарстрой. За проектант инженер Аврам Радев, управител на Water Engineering, член на обединение Водеко Габрово. За консултант госпожа Албена Маркова, управител консултантска инженерна група. Интегриран проект за водния цикъл на град Габрово. Първата мащабна инвестиция на община Габрово за ефективно и интегрирано управление на водните ресурси, както и първия завършен голям проект в сектор води. Проектът осигури надежност на ВиК услугите чрез нова инфраструктура в съответствие с европейските и национални изисквания при пълна автоматизация на процесите. Добър вечер! За мен е огромна чест и удоволствие да бъда в тази компания. Мисля, че благодарение на всички наши усилия България е много по-близо до Европа, от когато и да е било. Искам да благодаря на всички институции, които помогнаха да се осъществи този проект. Най-вече Министерството, кметството, общината, абсолютно всички. Благодаря за наградата. Това е един добър проект и една добра награда. Пример е как една съществуваща инсталация може да бъде подобрена, реализирана на европейско ниво. Каня на сцената господин Красимир Стоянов, управител HTI България. Уважаеми дами и господа, специалната награда за принос в развитието на индустриалната екологична инфраструктура в България се присъжда на Аурубис, България за проект пречиствателна станция за отпадъчни води. За да получи наградата, каня на сцената господин Николай Неделчев, технически директор на Аурубис, България. С изграждането на новата пречиствателна станция, заводът между Пирдоп и Златица се превръща в един от малкото у нас с 3 пречиствателни съоръжения за производствени, битови и дъждовни води, с което компанията за пореден път засвидетелства ангажимента си към опазването на околната среда, наред с ежедневните мерки за предпазване на въздуха и почвите. Искам с няколко думи да благодаря на всички мои колеги, които участваха в реализирането на този мащабен проект. Също така на всички наши партньори, с които работим и ще продължаваме да работим през годините. И не на последно място на МОСВ и на абсолютно всички държавни и местни институции. Благодаря ви. И следва категория екологична инфраструктура за третиране на отпадъци. Нека видим номинациите в тази категория. Категория екологична инфраструктура за третиране на отпадъци. Завод за механично-биологично третиране на отпадъци с производство на RDF гориво. Реконструкция и модернизация на общинско депо за третиране на битови отпадъци град Габрово. Регионална система за управление на отпадъците в регион Бургас. Регионална система за управление на отпадъците в регион Варна, Аксаково. Регионална система за управление на отпадъците в регион Добрич. Регионална система за управление на отпадъците в регион Панагюрище. Регионално депо село Стожер, община Добрич. Регионална система за управление на отпадъците в регион Костенец, град Самоков, първи етап. За мен е особено удоволствие да обявя първата награда в тази категория. Наградата за най-мащабният зелен проект за изграждането на завод за механично биологично третиране на отпадъците с производство на RDF гориво в София. Честито!
Моля, заповядайте на сцената, за да получите наградата си. За възложител госпожа Йорданка Фандъкова, кмет на Столична община, и госпожа Мария Бояджийска, заместник кмет. За изпълнител и проектант инженер Димитриус Каворопулос, представител на обединение Актор Хелектор и координатор на проектирането. Архитект Радомир Серафимов, управител и главен проектант на ателие Серафимов и архитект. Процесът на преработка е напълно автоматизиран и контролиран в реално време, чрез интегриран мониторинг на процеса и система за събиране на данни SCADA. Потоците на отпадъци се пренасят чрез лентови транспортьори от една сграда в друга, при което въздушните емисии от завода са контролирани от интегрираните обезпрашителни и обезмирисителни системи. Уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми госпожи и господа колеги, позволете ми най-напред да поздравя организаторите Градът Медиа Груп за това, че обърнаха специално внимание на инфраструктурните проекти. Инвестициите в инфраструктура са основни и за нас в Столичната община, защото те са всъщност условието за по-добър живот, по-добро качество на живот на гражданите и, разбира се, привличане на инвестиции в града. От името на Актор Хелектор бих желал да благодаря за тази награда. Това е забележителен проект, въплъщаващ иновативни технологии. Какво се случва в Европа в сферата на инфраструктурата? Нека да видим най-големите проекти в процеса на реализацията сега. Crossrail, Лондон е най-големият строителен ЖП и инфраструктурен проект в строеж в Европа. Стойността на проекта се оценява на 16 милиарда лири. Работата започва през 2009 година и включва 21 км нови двойни тунели под историческия център на града. Пълната експлоатация ще започне от 2019 година. Деветата линия на метрото в Барселона ще бъде най-дългата метролиния с автоматични състави в Европа и най-дълбоко разположената в Испания. Цялата система с отклоненията и общо 54 станции е на обща стойност 19 милиарда евро. Проектът се очаква да приключи до края на 2016 година с крайна дата за определени отсечки 2020 година. Тунел Готхард е ЖП тунел под швейцарските Алпи, чиято експлоатация ще започне през 2016 година. Това ще бъде най-дългият и разположен на най-голяма дълбочина високопланински транспортен тунел. Стойността на проекта се оценява на 10 милиарда долара. След завършването през него ще преминават 250 влака дневно. Районът на новата централна гара на Виена е един от най-мащабните реализирани проекти за градска ревитализация в Европа. Строителството започва през 2007 година. Освен новия терминал и централата на австрийските железници на стойност 886 милиона евро, проектът включва Банхоф Сити с офиси, търговски площи и жилищен район. Третото международно летище на Истанбул се изгражда на север от европейската част на Истанбул до Черноморския бряг. Плановете са това да е най-големият аеропорт в света с 200 милиона пътника годишен капацитет. Реализацията на проекта включва 4 етапа. Общата стойност е 7 милиарда евро. След завършване, комплексът ще има общо 6 писти, 16 пътеки за ролиране, капацитет до 200 милиона пътници, общо 165 ръкава за пътници, 4 терминала с ЖП връзка между тях, конгресни центрове, хотели и други. Третият мост над Босфора, Султан Селим в Истанбул, ще е смесен, железопътен и пътен. Планираният бюджет е 2,5 милиарда долара при срок на завършване 2016 година. Това ще бъде най-дългият комбиниран и 8-ият по размер висящ мост в света. Гръцката магистрала Юния Одос с дължина 196 км започва до албанската граница при пътен възел Йоанина. Следва гръцкото западно крайбрежие до Коринтския залив и преминава по моста Рио Антирио. Строителството се забави поради множество проблеми и в момента срокът за завършване е лятото на 2017 година. С бюджет от 1 милиард и 150 милиона евро от частни фондове. Най-голямата пречиствателна станция в Европа, Сейнавал Wastewater Treatment Plant, разположена на 23 км югозападно от Париж,
приключва започнала през 2000-та година модернизация за 1,3 милиарда долара. Пречиствателната станция е създадена през 1940 година и към момента обслужва 75% от отпадните води за 6,5 милиона жители на Париж. И след интересния преглед на актуалните европейски проекти, имам огромното удоволствие да поканя на сцената госпожа Лиляна Павлова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Реализацията на проектите в категория градска среда е най-видима за широката общественост. Нека първо да видим номинациите. Категория градска среда. Транспортен възел Лъвов мост, София. Обновяване на градски парк Свети Георги, град Добрич. Обновяване на площад Тройката и изграждане на подземна улица, град Бургас. Интегрирана система за градски транспорт на град Русе. Нов парк в квартал Казански, град Стара Загора. Ремонт и възстановяване на Северен парк, София. Благоустрояване на Централна градска зона, град Русе. Обновяване на Цар Симеонова градина, град Пловдив. Конкуренцията беше голяма, не беше лесно на журито да избере, но специалната награда се присъжда на град Русе за мащабност, за визия, за интегрираност и то за два от проектите, които видяхте, както за благоустрояването и достъпна градска среда на Централната градска зона на улица Александровска и площад Батенберг, така и за проекта за интегрирана система за градския транспорт. Честито! Наградата за възложител на проектите получава господин Пламен Стоилов, кмет на община Русе. За проектант на благоустрояване и достъпна градска среда на участъка от улица Александровска и площад Батенберг, госпожа Красимира Русева, управител на Краси Инвест. За проектант на транспортната част от интегрираната система за градски транспорт, инженер Иван Колелиев, управител на Инжконсулт проект, и доктор инженер Иван Здравчев, управител на Евротранс проект. Награда получава архитект Мартин Христов, Монолит Консулт. Проект интегрирана система за градски транспорт на град Русе цели осигуряване ефективно устойчиво подобрение на услугата градски транспорт в град Русе, повишаване привлекателността на град Русе чрез подобряване на достъпността, подобряване на функционалността на града в рамките на общината, по-голяма мобилност на населението с приоритет на екологично чист пътнически транспорт, обществен транспорт, велосипеди и придвижване пеша. Уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми колеги кметове, уважаеми госпожи и господа, за мен като кмет на най-красивия град в България е изключителна чест да получа тая награда и то в тази категория. Специалната награда тази вечер е за оригинална комплексна ландшафтна композиция и тя се присъжда за обновена и модернизирана градска среда чрез реконструкция на градски парк Свети Георги, град Добрич. За да получат наградата, на сцената да заповядат за възложител госпожа Детелина Николова, областен управител на Добрич и кмет в периода 2003-2015 година, и госпожа Росица Йорданова, заместник кмет на община Добрич с ресор икономическо развитие и европейски фондове. С обновяването на градски парк Свети Георги в Добрич се постига подобряване на условията за отдих, развлечение и туризъм. Обновени и изградени са различни функционални зони за спорт, почивка и забавления на 480 декара паркова площ. На голямо внимание се радва новият скейт парк от 2300 квадратни метра. Тематично са обособени езеро с лодки, островче и цветен фонтан, птиче езеро с изкуствени острови, водни лилии и наблюдателници, музикално езеро с нова рок сцена и ледено езеро. Уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми колеги, наистина това е най-красивият парк в България. Всеки може да се увери. Това е сърцето на Добрич. Това е и най-старият парк в България. Любимото място на добричли и на гости за спорт и отдих. За да обяви следващата специална награда в категорията, сега каня на сцената господин Димитър Илчев, главен мениджър на Евромаркет Груп. Много се радвам, че уважаемото жури е взело решение и присъжда специална награда за транспортна градска инфраструктура в категорията да се присъди на транспортен възел Лъвов мост и съпътстващата инфраструктура.
Наградите ще получат за възложител господин Любомир Христов, заместник-кмет на Столична община. За изпълнител Николай Дончев, главбулгарстрой, за проектант инженер Любен Симеонов, управител на Път проект 2000 и ръководител екип за транспортен възел Лъвов мост. Реконструкция на съществуващото кръстовище чрез изграждане на нов транспортен възел на 3 нива за 3 вида транспорт – автомобилен, трамваен и метро. Това включва изпълнение на конструкции, 2 броя тунели за директните платна и 2 броя мостове на кръговото движение. Реконструкция на инженерната инфраструктура, в това число канализации, водопроводи, топлопроводи, преустройство на правотокови кабели, преустройство на контактната мрежа, елснабдителна мрежа и телекомуникации. Уважаеми дами и господа министри, скъпи гости, уважаеми колеги и организатори на това събитие, наистина благодаря за наградата. Това е както за мен, така и за моите колеги истинско признание за усилията, които и екипа на Столична община, строителите и проектантите, и не само. Благодари се тази вечер на всеки и тук много от присъстващите заслужават своите награди. И аз искам да благодаря за високата оценка, дадена на екипа, изпълнил този проект. Да благодаря на възложителя, че ни даде възможност да осъществим реконструкцията и модернизацията на това знаково място за София. А ние продължаваме с следващата категория. Тя е за проектите в най-успешния и мащабен инфраструктурен проект – метрото на София. Нека първо да видим и номинациите в категорията. Категория Метрополитен транспортна инфраструктура. Метростанция Александър Малинов. Метростанция Бизнес парк. Метростанция Дружба. Метростанция Искърско шосе. Метростанция Летище София. Искам да кажа, че този проект за метрото е така или иначе той е класиран в първите 10 най-успешни проекта в Европейския съюз, но действително уникален. И аз съм сигурен, че историята ще го оцени и ще отдаде заслуженото. За възложител наградата ще получи професор доктор инженер Стоян Братоев, изпълнителен директор на Метрополитен. За изпълнител господин Владимир Житенски, управител на GP Group, представител на Метро Сифер. За проектант архитект Радомир Сарафимов, управител на ателие Сарафимов архитекти и архитект Ирена Дерлипанска. За консултант наградата получават архитект Богдана Хасарджиева, управител на NR Consult и инженер Севдалин Вълнаров, изпълнителен директор на Рубикон Инженеринг. Метростанция Летище София е крайна станция от първи метродиаметър и обслужва пряко аерогара София в непосредствена близост до Терминал 2. Метростанцията е надземна, разположена така, че нивото на пътническия перон е на тротоарното ниво пред летището, като по този начин достъпът до перона и влаковете се извършва без характерните за повечето метростанции, стълби, ескалатори и асансьори. Уважаеми дами и господа министри, уважаеми колеги, изключително ми е приятно да приема тази награда. Приемаме като признание за труда на всички проектанти, строители, инвеститори, надзорници, които действително последните години работиха много яко, много здраво, за да се реализира не само тази метростанция, да се реализира разширението на метрото, защото през миналия програмен период на оперативните програми ние успяхме да изградим 21 км метро с 20 метростанции. А само миналата година завършихме участък от 8 км трасе с 7 метростанции, 5 от които са отличени днес като едни наистина станции за пример. Много съм развълнуван, че получихме така висока оценка. Оценка, която сама по себе си е логична и справедлива. В тая посока, на възрастта, на която съм аз, искам да благодаря за две неща. На това, че към днешна дата имам достойни учители и достойни ученици.
Отправям дълбок поклон към учителя професор Братоев. Това е човек, който има хъс, има динамика, има знания, има потенциал и ни учи всеки Божий ден. Благодаря на всички министри и всички институции, които участваха в изграждането на този проект. Но сега искам да благодаря като софиянец на средна възраст, че най-сетне нашия град е съвременен европейски град, в който всеки един може да слезе от летището, от самолета и да достигне до града и обратно. Моля инженер Братоев да остане на сцената в качеството си на възложител и на останалите успешни проекти, удостоени със специална награда. За метростанция Дружба наградата ще получат за изпълнител инженер Климент Иванов, началник строителен обект фирма Станилов, за проектант архитект Красен Андреев, управител на Архистил София. От името на изпълнителя бих желал да благодаря на целия екип на Столична община, на Метрополитен, както и на община на район Искър, също така на всички проектанти, както и на целия екип на изпълнителската фирма, без които нямаше да може да бъде осъществен проект. Наградата за метростанция Искърско шосе ще получат за изпълнител инженер Боян Делчев, изпълнителен директор Трейс Груп Холд, за проектант архитект Константин Косев, Инжпроект. Благодаря на организаторите, благодаря и на всички участници в строителния процес, защото по този начин се показва, че когато те работят като екип, нещата се случват в срок и качествено. Наградата за метростанция Александър Малинов получават за изпълнител господин Владимир Житенски, управител на GP Group, за проектант архитект Ирена Дърлипанска, за консултант доктор на икономически науки Розалина Козлева-Рибарова, управител на Инфрапроект Консулт и инженер Огнян Христов, управител на Метроконсулт БГ, партньор в консорциум МИК. Това е една от метростанциите, която на мен специално ми харесва. Всички станции на метрото София ми харесват, защото когато някой пита коя е най-добрата, аз казвам всички. Но тя наистина е много по-интересна, защото има малко по-различна архитектура. Този огромен организъм има една малка контактна зона с стотиците хиляди хора, които го ползват всеки ден. И всъщност оформянето на лицето на тая контактна зона беше гласувано като доверие на мен и се надявам, че съм го оправдала. Благодаря ви. Наградата за метростанция Бизнес парк получават за изпълнител инженер Владимир Вълтов, изпълнителен директор на Геострой, за проектант архитект Фарид Пактиявал. След толкова много награди на метростанции, мисля, че думите са излишни. Искам да благодаря на екипа, който осъществи тази метростанция. Благодаря ви и приятна вечер. Уважаеми зрители, дами и господа, това беше официалната церемония за връчване на наградите за принос в развитието на инфраструктурата на България. Аз съм Радина Червенова. Благодаря ви, че бяхме заедно. Церемония по връчване на наградите за принос в развитието на инфраструктурата на България 2016.